Добър ден! Благодаря на всички, които присъстват на настоящия форум на областния обществен съвет за превенция и противодействие на корупцията. Предварително изпратихме дневния ред, с който сте се запознали, както и плана за действие през 2016 година. Надявам се да имате и вие предложение в него. Той е предоставен на вашето внимание след заседание на консултативния съвет към областния управител, на който ви предлагаме това да бъде нашия план. От срещата миналата година на този широк форум до днес, знаете, че през април 2015 година правителството на Република България прие стратегия за превенция и противодействие на корупцията с период 2015-2020 година. Не случайно ще ви зачета от него някои текстове, тъй като нашия обществен съвет, като областен обществен съвет, като един от малкото действащи в страната, всъщност се оказва, че отговаря на правителствената воля за борба с корупцията. Стратегията отразява волята и вижданията на правителството за превенция и противодействие на корупцията. Тя е основана на разбирането, че корупцията е основна заплаха за демокрацията на България. Тя разрушава правовата държава, подкопава доверието на гражданите, демократичните ценности и възпрепятства развитието на икономиката. Обосновани преди всичко от очакванията на българското общество за постигане на осезаеми резултати в борбата с корупцията и, разбира се, се основава на основополагащи документи на Европейския съюз и Европейската комисия. Стратегията съдържа 33 конкретни мерки в 6 приоритетни области. Изграждане на ефективна система от антикорупционни органи и звена. Противодействие на корупцията по високите етажи на властта. Противодействие на политическата корупция с акцент в политическата корупция. Превенция и противодействие на корупцията в съдебната власт, МВР и контролиращите органи. Освобождаване на гражданите от древната корупция, създаване на среда на обществена нетърпимост към корупцията. Акцент в стратегията е предложената реформа на институционалната рамка в областта на превенция и противодействие на корупцията, насочена към по-голяма ефективност и по-добра координация между съществуващите органи и звена, като всъщност сме ние тук. В същото време е отчетена и необходимостта от ангажирането на независими, компетентни и почтени личности от антикорупционните институции, без които никоя институционална система не може да гарантира сама по себе си необходимата ефикасност. Както виждате, нашия областен обществен съвет е структуриран именно по тази формула. Както членовете, така и медиите винаги са поканени да присъстват на нашия форум. Съгласно предложение на вниманието и дневен ред, сме поканили териториалните звена и представителите на общините да ни предоставят информация за въведените антикорупционни мерки през 2015 година, като изпълнение на препоръчителния план, както и реализирани добри практики. Някои от териториалните звена отказаха да предоставят тази информация. Предполагам, че институционално с времето и с влизането в сила на новия закон нещата ще бъдат регулирани, но отново искам да напомня. Нашия областен съвет е доброволен обществен съвет, в който всички институции, като учредители са също прокуратурата и съда, които все пак са от независимата съдебна власт, всички институции доброволно работят за превенция и предотвратяване на корупцията в нашата област. Така че ще ви помоля, когато ви искаме такава информация, предоставите и обсъждаме на такъв обществен форум и обмениме наистина добри практики. В информациите, в които ми прочетох, има някои наистина добри идеи, които надявам се сега вие да споделите. Давам думата на ръководителите на териториалните звена и представителите на общините да ни предоставят информация за работата през 2015 година и да споделят своите добри практики. Принципа на добро управление, законност, адекватност.
че това е настоящия момент. Сега е някакви... Не, нямаме към настоящия момент, но някакво да нямаме. Добре. Да се представите на това време. Като пътникаме бялата на причем на мета през 2015 година е откриване на страната шенза за пъща човека. Искам да подчертава, че общината е под 10 милиона лева. И това е цяло инициатива на това. Тоест, не сега е учение за хора, това е много по-висъна. Тя е просто една така добра практика. Имам пълното съдействие, което съм в мета. И съм надявам се, че ще показвам добри резултати. И нещо време нямаме всички сигнали за корекция, Благодаря. Добър ден и от мен. Това, което ние правим, всъщност не мога да кажа, че е само от 2015-та, всъщност в продължение на много години се опитваме да сме по-близо до хората, както посредство на сайта на общината, където там се публикува много информация, нужна на хората, така и посредство на срещи на ръководството с граждани в изнесени приемни не само. Събираме анкети, поставили сме във всички звена за обслужване такива кутии за сигнали за корупция, което е доброто новина, че много рядко се получават такива сигнали и то естеството им е предимно от анонимни граждани, които въпреки всичко сме проверявали. Се оказва, че са неоснователни, но общо взето почти няма такива сигнали. Дали няма корупция или няма желащи да докладват за това и да го споделят, не мога да кажа. Както имаме и с тази сега нов етичен кодекс до края на годината, по всякакъв начин стремим служителите да повишават своята квалификация и да бъдат обучавани на теми, включващи конфликтни интереси, корупция, повишаване качеството на услугите, както и въвеждане на комплексното административно обслужване. Това са накратко мерките, които ние изпълняваме и ще продължаваме да изпълняваме, за да сме в последните тренинга. Приглавен отдел национален строителен контрол, а част от дирекция национален строителен контрол на местно ниво. Какво се включва? Имаме интернет страница на ДНСК, която е достъпна за всички, и електронен адрес, както и безплатен телефон на цялата страна за сигнали за корупция. Изготвени са нарочни процедури за борба с прилагане на приемане и отчитане на сигналите за корупцията. На местно ниво е монтиран пощенски кабинет, свободен достъп до всички посетители и до нея са поставени анкети, които да дадат възможност на посетителите да подадат сигнали за корупция, както и за добро обслужване. До момента нямаме поставили сигнали за корупция, нито от анкети, нито официално по интернет страницата, специално за регионалния отдел в Враца. Регионален инспектор по образованието Враца. Това, което мога да споделя тук, че регионален инспекторат на образованието като териториална единица на Министерството на образованието работи, може да се каже, на две нива по отношение на корупцията. Едното е свързано с училищата, които са в нашия област, в нашия регион. Всички те имат изградени вътрешни правила на педагогическите екипи, които съответно работят по тях. Освен това имат и някои от тях изготвени специални програми. Това, което мога да споделя по отношение на това как се работи за превенция на корупцията в нашите училища. Началните ни училища, много от тях работят по този проблем, тъй като смятат, че децата са все още малки за да се занимават с такива теми, но въпреки това има и училища, които
имат такива беседи, изнасяни с тях по достъпен начин, върви и така нататък. В прави гимназиален етап, в часовете на класа, са темите, където се занимават, дискусии се провеждат. И в гимназиалния етап имаме вече както задължителната подготовка по етика и право и философски цикъл дисциплини. Там има подходящи теми, които се изнасят на децата, освен в часа на класа. Освен това, от по-миналата година имаме експериментален проект заедно с представителите на съдебната власт и за тази година сме включили и по-голямата част от училищата, освен от областния град, и от Козлодуй, и от Оряхово, и вече и там се провеждат такива съвместни дейности. Освен със съдебната власт, добре се и партнираме и с представителите на РДВР, съответно и по места, които също влизат в часовете и извън часовете и се занимават с подходящи теми с децата. Има още какво да се желая по това отношение, може да се проработи, но смятам, че сега на този етап това е достатъчно. Това, което касае регионалния инспекторат по образованието, сигнали не са постъпили, имаме както пътя, така и съответно на страницата на сайта ни. За изтеклата година подобни сигнали няма. Всички ние като държавни служители всяка година попълваме декларации, които съответно са оповестени на сайта на Министерството ни, съгласно на закона. Другото, което е, че напоследък отбелязваме, че с многото теми, които се занимаваме, не ни остава време, обаче самите ние да се обучим по подходящи теми, защото имаме така необходимост и на това съм го отбелязала съответно пред нашето министерство. Това, което накратко аз мога да споделя за работата на регионалния инспекторат по темата за превенция на корупция. Благодаря. Само един въпрос. Тъй като тази съвместна програма с ОДА на МВР и с ОДА и прокуратурата не е за първа година, е за втора, може би. За втора, да. За втора, да. Тя е част от нашия областен план. Дали вече има някакви резултати видими у учениците? Те ли са заинтригувани ли са? Задават ли въпроси? Които отсъсвят това, което си е знаете директно на училище? Можем да направим анкета, да. Такива получване, което можем след това да го повестим. Защото мисля, че след втората година съвместно с вас и с представителите на прокуратурата да обобщим някакви резултати. Аз лично съм сигурна, че ще има. Ние в такива в края на учебната година правим обстойни доклади и можем да включим една от тези точки специално за това нещо. Благодаря. Ако може само да допълня, тъй като касае тази тема, която тази тема, която засегне представителя на инспектората. Наистина учениците с интерес приемат и слушат всички теми, които са подготвили. Искам да кажа, че това са 8 теми, които са разработени от различни представители на институциите, като участват както от районна прокуратура и окръжна прокуратура, така и от районен съд и окръжен съд. Той е специално изработен график, съвместно с и съгласуван с Висшия съдебен съвет представители, като има трима определени наставници от съответно от окръжна прокуратура, от районен съд и от окръжен съд. Учениците активно участват, получават се и дискусии, така поне споделят колегите, които водят тези лекции. Интересно се получава и за сега за Враца знам, че са три учебни заведения, евентуално за бъдеще би могло да се помисли за обхващане на проблем обем от ученици, ако позволява, разбира се, на самата програма и тяхна. Но приемат така с интерес, активно участват, задават постоянно въпроси, включително и такива, които са извън подготвените теми, така че интересен. Госпожо Смисъл, какво
Слава, вие ще вземете сега. Независимо от това, което се направи като презентация за темите, които се провеждат с национален характер в училищата, и цялостното в изпълнение на заложения план за противодействие на корупцията за предходната 2015 година, в районна прокуратура град Враца бях определен като прокурор, който да участва съвместно с инспектор детска педагогическа стая към ОДНВ град Враца в изнасянето на бесери с антикорупционна насоченост. В тази връзка с съответните инспектори към детска педагогическа стая си направихме план. По-голямата част от учебните заведения на територията на община Враца успяхме да обхванем и проведохме срещи с ученици, точно попадащи в 11 и 12 клас. Като лично според мен доста добра беше тяхната реакция на учениците, задаваха своите въпроси. В действителност ние имахме за цел да им изнасяме лекция, по-скоро да проведем беседа, да разберем това, което тях ги вълнува и да установим дали те се примиряват с корупцията, когато я видят, с най-елементарни примери, които им дават недостъпни до тях. И се оказа, че действително в тях има едно примеренческо поведение, въпреки че всички казват не на корупцията, но приемат елементарните случаи за нещо напълно нормално. И ако си позволя, би могла да дам един такъв пример. В случай, в който примерно се нуждаят от медицинска бележка, отиват при съответния лекар или при свой съученик, който срещу съответно заплащане ги снабдява с такава. Това те го приемат за нещо абсолютно нормално и се отнасят с ниска критичност. Благодарение на тези беседи установиха, че това не е редно и обещаха не пред нас, че за бъдеще ще се въздържат и ще мислят какво правят в такива ситуации. Като им беше обяснено, че много би било, когато стават свидетели на такива случаи, да уведомяват съответните органи, а не да задържат тази информация за себе си и след това да се насажда една непоносимост към институциите, че те не работят, което не е точно така. Ние няма как да работим, ако съответните сигнали не достигат до нас. Смятам, че продължаването на една такава инициатива би дала своите полезни резултати, но тук смятам, че мястото е моментно, че когато се залагат целевите групи, трябва и ние, които провеждаме тези беседи, да сме напълно наясни какви са целите, които трябва да си поставим и които трябва да преследваме. Защото така се дава една алтернативност на самите провеждащи беседите, сами да си определят целта, която трябва да се постигне. Основната наша цел, която ние си заложихме, е изграждането на гражданско самосъзнание от подрастващите. За да могат да знаят кое е редно и кое не е редно и да реагират, когато станат свидетели на такива събития. Утре, смятате ли, че можем да снижим възрастовата група? Защото знаем, че в районите за Враца се провеждат симулативни съдебни процеси с по-малки деца и ефектът е добър. Тези реакции дали бихме могли да ги насочим вече към долния курс? Абсолютно съм за. Децата са изключително бурни, разполагат с изключително много обем информация, която на моменти достигам до извода, че децата не го употребят. И ако започне изграждането на това гражданско самосъзнание, то е точно в по-ниската възраст. Тъй като така или иначе вече са положени някакви усилия в тези, които са почти на 18 години, е много трудно да се пречупи това, което е изградено до този момент като ценности, като съзнание, като абсолютно всичко. Така че смятам, че би било редно на по-малките постепенно да се залагат тези ценности и да свикват да реагират на такива ситуации. В този ред на мисли е едно от предложенията, което искам да отправя, да по нашия правил за работа може да създаваме
работни групи по конкретни въпроси. Заедно с представители на съда, прокуратурата, отдела МВР и с регионалния инспекторат по образование да съберем на една работна среща, която обсъдим точно това. Дали е възможно, дали да снижиме възрастовата група, с какъв обем информация да ги запознаем, за да може и вие целите ви да бъдат формулирани ясно. Тази, която сте си поставили, наистина, според нас е правилната цел, защото се наблюдава подрастващите, че нямат гражданско самосъзнание, дори не знаят част от тях как функционира държавата и органите на управление. Благодаря. Отдано е време. Добър ден, здравейте! С голяма част от тук присъстващите се познаваме лично. За тези, които не ме познават, казвам се Димитър Йончев, главен инспектор съм в ОД на МВР Враца. Адмирирам изцяло сформирания областен обществен съвет за превенция и противодействие на антикорупцията и съм участвал назад във времето от неговото създаване. Извинявам, поднасям извиненията за отсъствието на директора на областната дирекция, тъй като има неотложни задачи в момента. Бих искал да кажа, че през годините назад във времето сме дебатирали много този сериозен обществен проблем на корупцията. Единственото, което бих искал да кажа, че за органите на полицията е от изключителна важност съдействието на всички вас, съдействието на обществото, защото без вашето съдействие ние трудно можем да се пребориме с това тежко явление. Знаете, че в корупцията има две страни, знаете, че интересът е взаимен, голям и по всякакъв начин с всякакви остри механизми и чрез контролните институции и чрез обществото ние трябва да се бориме с това явление. През 2015 година, както беше загаднато от представителите на съдебната власт и от Министерството на образованието, бяха проведени редица общообразователни работни срещи по училищата и в този ред на мисли мога да представя колежката от районно управление Враца, инспектор Лиляна Милковска, която да ви каже накратко за изпълнението на заложената точка от плана. Благодаря ви. Благодаря, Лиляна Милкова, инспектор детска педагогическа стая от районно управление Враца. Имам удоволствието и честа да работя в екип с така сформирания екип по плана, който беше поставен от консултативния съвет по точка 2 от раздел 3 организиране и провеждане на беседи с антикорупционна насоченост, но конкретно към навършващите 18 годишни възраст по пълнолетие според правовия ред в страната. И не бих искала да представям, госпожа Савинска беше много изчерпателна в това, което предостави като информация относно дейностите ни. И аз като едно свързващо звено, така поне се чувствам между образованието и институциите, които имат доброто желание да присъстват в и да се включват в учебния план на всички училища, искам да кажа, че децата приемат с страхотен респект, разбиране, удоволствие и уважение. Нашите посещения активни са, съвсем съзнателно и адекватно реагират на поставените от нас теми. Госпожа Савинска прекрасно им предостави законовата рамка на явленията корупция и свързаните с нея действия, реагираха, пак казвам, много интересно. Съвсем разбирам за тях начин беше дадена една своеобразна интерпретация на това, което те приемат за допустимо, както вече зареден пример с медицинските бележки, но и колко други примери даваха, които са съвсем от техния живот, които да, ясно ни дава да разберем, да речем футболните уреждането на футболните мачове. Това ни дай да разберем, че те съвсем добре са ни разбрали, имат желание да се запознаят по темата по-достойно и искат да бъдат критични, да бъдат изключително наясно с тези проявления, съзнавайки, че масовата информация, която получават, изкривява в известна степен тяхното възприятие за тези такива важни процеси в обществото.
считам, че един такъв екип, какъвто вие предложихте, който да работи в по-тесен на мащаб с евентуално подходящи теми, с които да снижим възрастовата граница при учениците и появите на специалисти извън областта, извън учителите, които те слушат всеки ден и са свикнали малко, така са развили една ригидност към шума, който излезе от тях за извинение или цялото ми уважение към педагогическия свет. Но когато влезе един съдия, когато влезе един прокурор или ние представителите на полицията, те все пак отварят една друга тяхна ниша, незаета и много, много хубаво се получава информационното, размяната на информация. Изключително ефективна, полезна и за двете страни, включително и за нас, за да сме наясно как да реагираме следващия път, за да бъдем чути и за да постигнем основната цел, която си поставихме с прокурор Съвиска, тъй като такава наистина беше заложена, но сме изключително и доволни, пак казвам, в целевата група, навършващи 18 годишна възраст. Благодаря за внимание. Старанието, което полагате нали, на съдебната власт и на полицията. Госпожо Бълзкова, неправителствения сектор също има място, се сещаме сега в момента по подобни беседи. Да, но тая бъде сега. Али? Да. Това, което се споделих от представителите на Главната прокуратура и на МВР-то, бих казала, че по голям степен кореспондира на практиката и опита, която е споделила и дума на техниката, през тези години. Имаме специален раздел работа с младите хора на неща. Преди 2-3 години правихме дискусионен форум, корупцията, мога така още да го назова училища и образование, беше с представители естествено на училищните среди и на друг широк кръг от заинтересовани органи и беше изключително полезна. Сега в аванс ви давам, съобщавам ви по-точно, че готвим дискусионен форум Детска престъпност и агресия 2015. Всички, които са заинтересовани, ще ги покажа, защото считам, че от това е нещо, което е много важно, много съществено и трябва да се вземат деца, казва, общи хубави решения. В тази връзка работната група, която заместник областната управител госпожа Иванова предложи, предлага да се разшири с представителите на гражданския сектор, защото дълбокото ми убеждение, че когато имаме един обществен проблем сериозен, какъвто е корупцията, аз бих казала, че до голяма степен той се обърна и на битовизъм, защото хората на масата като седнат и говорят пред децата си за решаване на дадени проблеми, даже им осмислят, доколко еди кое си решение законно, еди кое си не и така нататък. И бих казала за след така елементарни семейни битови въпроси, той би се имал да бъде, само когато се обединиме абсолютно всичките, всички усилията. Благодаря за вниманието. Продължим с вие сте представител. Аз съм от регионална инспекция по околната среда и водите Враца. През 2015 година са актуализирани правила за планиране и отчитане на контролната дейност на РИОСВ Враца, като е създаден отделен раздел, регламентиращ прилагането на ротационен принцип при осъществяване на контролната дейност, който има за цел да се постигне ефективност и пълна прозрачност на процесите и прилагане на антикорупционен подход. Като едно от изискванията са експерти, които са изготвили разрешителни регистрационни документи за даден обект, да не участват в проверките на същия обект и други подточки, да не ги изброявам, сме ги приложили в информацията и нямаме сигнали за лошо управление постъпили през 2015 година. Добре. Добре, мен. Спозар Симеон се казвам, директор на Районна здравно-осигурителна каса в Враца. Изпратили сме в изискания от вас срок кратък доклад за темата. Ще запозная накратко колегите с приятелите процедури в териториалното поделение на Националната каса, която представлявам. Както знаете, в почти всички
държавна администрация има введени такива процедури, в това число и в Националната здравноосигурителна каса, респективно районната каса, която е тук на територията на областта. В нашето поделение са въведени антикорупционни процедури и вътрешни правила за противодействие на всякакви корупционни прояви, които така са регламентирани и утвърдени от национално ниво от управителя на институцията. В териториалното поделение и в офисите, общинските офиси, които имаме на територията на областта, това в Бяла Слатина, Оряховица, Мездра и Козлодуй, има създадени, както знаете, както и на територията на град Враца, специални пощенски кутии, в които могат да постъпват всякакъв вид сигнали, в това число и по темата. Изградени са и утвърдени линии за докладване и действия при всеки един такъв сигнал, който би поступил в тази тема. За 2015 година, съгласно регламентирания подход, ежеседмично са проверявани със специално създадена комисия тези и за постъпени такива сигнали. Специално за това, което мога да кажа за територията на областта, което не че ме успокоява, но все пак така е повод за така, може би да кажем, че една добра практика няма специално такова поступили такива сигнали против служители на районната каса. Сега знаете, че здравеопазването сега е една от злободените теми на разговор. Там проблемите всички се надяваме да се решат, за да се постигнат по-добри резултати и най-вече да се подобри обслужването и във всяка една насока, но това вече е друга тема на разговор. Другото, което искам да допълня, че в изминалите години сме работили в много добро сътрудничество с органите следствие, прокуратура, полиция, когато е имало такива теми, които са били обект на компетентност на разследване и така нататък. Така че мисля, че това сътрудничество ще продължи и занапред. И така в заключение на кратко да кажа, че единственият начин е съвместна работа на всички институции, в това число и в тази насока, за да живеем по-добре най-вече. Управител, доктор Анета Сталкова, директор на РЕЗИ Враца. Като директор на институцията, РЕЗИ Враца работи в последните приоритети в сектора за сметките от сектора на корупционен план системата на здравеопазване. Работи по вътрешното правила за реда за постъпване и разкрещане и докладване на предложени сигнали от граждани и организации, в това число сигнали за корупция, като ежегодно тези правила се актуализират и се правят по-отворени и по-достъпни за граждани. Въвели сме ние ротационен принцип на инспекторите в РЕЗИ и Враца при осъществяване на държавен здравен контрол по районни обекти, като ежегодно ние сменяме обектите на съответния инспектор. Спазени са и са въведени вътрешни правила за реда за постъпване и разглеждане, докладване на предложения за сигнали на граждани. Актуализирана е методиката за оценка на риска, като неразделна част от стратегията за управление на риска, като след анализ наш, ние сме идентифицирали 6 области с повишен корупционен риск. Това е само за нашата администрация. Предприети са мерки за действия, определени са срокове, отговорниците, както и извършване на мониторинг на планираните действия. Разработени са етични норми за поведение на служителите във всяка структура. Ежегодно при нужда се актуализира етичния кодекс на служителя. Въвели сме 8 административни услуги, които могат да бъдат осъществявани по електронен път, в
по този начин заявителят на съответната услуга няма възможност и не знае кой директно от администрацията отговаря за някой отговор и за изпълняване на услугата. Предприели сме организационно административни и технически мерки за преминаване към комплексно административно обслужване. Като каза карта на клиента, въведени са различни канали за достъп до услугите, въведено е служебно начало. Също така, предприели сме и по правило години номериране и постановуване на издаваните охранните инспектори документи за налагане на принудителни административни акта. По този начин акта не може да се подмени или да се издаде нов последствие. Публикували сме ценоразписа на медицинските услуги на интернет страницата, както нашите, така и на здравните заведения и лечебни. В нашия фронт офис сме открили съществува пощенска кутия антикорупция, също така сме въвели анкетни листове, които ги разглеждаме на всеки месец от специална комисия. В тях анкетния лист е за сигнали за корупция от наши служители, от наши инспектори, а така също и сигнали за корупция, когато съответният гражданин подава бил жертва на корупция като пациент в съответно лечебно заведение. Аз после ще отделно ще кажа какво участие имаме в въведените антикорупционни практики, процедури на лечебни заведения. За миналата година сигнали за наши служители официално по анкети в антикорупционната кутия и във всички сигнали, които ние сме оповестили и въвели като електронна поща, горещ телефон, не са постъпвали. Във връзка с нашия контрол изобщо като антикорупционна процедура за намаляване корупцията в сферата на здравеопазване, така господин Симеонов го заседна, ние също имаме въздействие, условия и начин да въздействаме и възможност да въздействаме. От 5 години при нас е въведени анкетни листове, които в различни сектори, в различни структури на различни лечебни заведения ние провеждаме, като анкетираме пациенти на изхода. На изхода на присъстване. По този начин един от като основните въпроси за качеството на медицинското обслужване, но и въпроси има за или са подлагани на неправомерни плащания, станали от тях неправомерно плащане. Анкетните листове са анонимни. Като анализирате след това от наша комисия, ние предоставяме резултатите на ръководителите на съответните лечебни заведения и искаме от тях мерки, които те въвеждат се на себе си допълнителен контрол за намаляване сигналите за корупция. Това е едно от изискванията за задължително, което си акредитират лечебните заведения, така че тези анкетни листове ние снимаме и заверяваме нашите общности, за да бъдат представени на съответните комисии. Не си казала, няма, не е имало през 2019 година, говоря, не е имало сериозни сигнали за корупция от висок, с висок корупционен риск. Имало два сигнали за съответни наблюдачи, санитари, статист или няма документарни възнаграждения при обслужване на пациент. Благодаря. Преди да дадам думата на господин Младенов,
ще ми се да поставя така на размисъл и въпроса, защото след това ще дадем думата на неправителствения сектор и представителите на медиите в нашия областен обществен съвет. Защо сигналите достигат по-често до медиите, отколкото до вас като ръководители на звена? Не би ли се струва, че това е така? Нали? Това е въпрос за размисъл. Господин Ловен. Първо, няма дирекция инспекция по труда. Ние като дирекция териториално звено на изпълнителна агенция главна инспекция по труда, редовно се включваме в организираните от вашия форум мероприятия. Мисля, че нямаме въпрос. И в отчитането и докладите, които предоставяме, смятам, че имате поглед върху нашата работа и то е доста сериозен, тъй като да ми участваме в разучастването лично в различни областни съвети, като са условия на труд и други, на които отчитаме и дейността два пъти, поне минимум два пъти в годината, правя отчет за дейността на институцията, която аз представлявам. Мерките, които са предприети с цел превенция срещу евентуални корупционни действия са мерки на изпълнителна дирекция главна инспекция по труда и те се отнасят за всички дирекции териториални, както и столични такива в централната администрация. Те са съгласувани, те са изработени от широк кръг хора на специалисти екип. Разпратени са в съответните дирекции, всеки един ги е получил срещу подпис служител, изпълнява ги, следи се, прави се контрол за това, за тяхното изпълнение. Сега ще ви запознаеш част от тях. Някои от тях са въведени още в 2014-2015 година. Продължаваме надграждане, допълваме ги с нови такива. Най-вече наблягаме на прецизност при планирането на изпълнението на задачите, отчитането на задачите, действията на инспекторите. Това става ежеседмично на оперативка, в която се води протокол. Всеки един инспектор отчита своята дейност за предходната седмица. След това прави пълен план и анализ за действията, които ще проведе през следващата седмица. Засилване контрола върху изпълнението на проверките. Включително имаме създаден отдел в София, който е един на вътрешен отдел, който се занимава с контрол на контролната дейност. Правят се внезапни последващи проверки на направени вече такива проверки с цел нали, там, където има съмнение в някои действия или, да кажем, има получен сигнал, тъй като сигнали се получават не толкова за евентуално корупционни действия на инспекторите, сигнали се получават до толкова доколкото, тъй като от нашата дейност са актовете, които издаваме, те са в един случай във вреда на едната страна или във вреда на другата, защото това е дърводник работодател, все един ще е недоволен от нашето действие, нямаме случаи, в които и двамата са доволни. Затова ние се сезираме, изпращаме повторна проверка, при нас са задължително такава проверка, участва експерт от София, съответно дело. Имало случаи, в които имало годините, говоря 2012-2013, от 2000 в които са идвали проверка от София, без ние да знаем, извършвали си проверка, отивали си и след това сме получавали крайния резултат от проверка. Което така доста неприятно за инспектора, който е извършил проверката, не знае какво ще открият и така да на проверка. Всички документи, които се получават като заповеди, сигнали, методически помагала се получават срещу подпис, качват се на информационна система, ние имаме изградена информационна система, е базирана. В реално време, да кажем, главна инспекция по труда могат да проверят на днешния ден каква проверка е започнала даден инспектор, до къде е стигнал тази проверка, когато я приключи, какви предписания е дал, което също помага да добрата работа на инспекторите нали, да не претупват своите задължения. Имаме въведена система за управление на качеството и са изготвени процедури за всяка една дейност, която се изпълнява от служител в главна инспекция по труда. Ние не можем да правим своеволия,
един проблем, в една инспекция се решава по този начин, по друг. Всичко е по процедура. Ежегодно всички служители подаваме декларации за имотното състояние, конфликтни интереси. Даже тук прокуратурата ежемесечно ни изглежда контрол върху дейността нашата. Ние изпращаме копия от наши индивидуални административни актове, такива са мерките, които прилагаме спрямо работодателите, изпращаме копия до прокуратурата. Това ни е задължение, правиме го редовно, не сме имали пропуски. Пак ви казах, че месечно в един от работните ни срещи оперативките, юрисконсултът дискутира с колегите за проблемите, които са възникнали по време на делата, на които ние участваме, да кажем. Ако един акт за установяване на административно нарушение е написан некомпетентно, нещо е пропуснато на база, на което ние сме загубили съответното дело, което се разглежда в районния съд, веднага се взимат мерки, прави се корекция, този служител преминава така едно бързо обучение относно начина на съставяне на тези актове. И само ще ви дам на цифрички. За 2015 година от 168 издадени наказателни постановления имаме обжалени 45 и отменено само едно. За сравнение с 2014 имаме от 163 наказателни постановления, обжалвани са 23, отменени 10. Идематична информация, всички областни отдели на фонда на администрация са уеднаквени правилата за прилагане. Основната дейност на областния отдел е контролната дейност на пътя. За тази цел всички служебни автомобили, които се използват за контрол, са оборудвани с видеокамери, мобилни, по-постоянно видеонаблюдение. След извършване на контролните функции за деня, всички записи се преглеждат от камерите на инспекторите, съпоставят с ежедневните отчети за спираните превозни средства и взетите отношения към тях. Другата дейност на отдела е теоретичните изпити. От първи октомври се въведе под постоянно видеонаблюдение и на електронен носител извършването на изпита, с което на место на инспектора няма никакви вече допирни точки. Поради тази причина през 2014 към края двама инспектори от отдела с доклад на мониторинг и превенция на контрола в изпълнителната агенция бяха наказани по кодекса на труда. До този етап няма извършено и постъпили сигнали за съдържащи твърдения за наличие на корупция и корупционни практики в отдела. Да, видяхме вашата информация, че сте са констатирани от вас и мерките, които са взели. Уважаема госпожо заместник-областен управител, уважаеми колеги, уважаеми представители на медиите, аз ще бъда максимално кратък, ще постарая. Териториалното поделение на Нови Враца, обслужването на граждани се извършва в приемни, намиращи се на паркера на местната сграда и в изнесени работни места, градите места в Кослода и Бяла Слатка, служителите до приемни са преминали обучение, работа с клиенти, култура, обслужване и работа в екипи. Като превантивна антикорупционна мярка е създадена и представена на всички служители, презентацията корупция реагира, също се намира на вътрешната страница на Териториалното поделение, до която има осигурен достъп всеки служител. На видни места приемат са поставени телефонни номера, на които гражданите могат да подават сигнали за корупция, утвърдени са вътрешни правила, аргументиращи лична почтеност и професионалната със заповед на директора на назначена комисия по етиката, приет правилно. За работа на комисията, която разглежда получените сигнали, жалби и подграждане относно поведението на служителите, началниците на сектори, началниците на отдели и директор упражняват ежемесечен мониторинг, като извършват внезапни проверки и наблюдение на работния процес, относно спазване на работното време, почивки, отношения на служителите, клиенти и други. При констатиране на слабости и пропуски относно обслужването на граждани, работни срещи се обсъждат въпроси, предвидимо се извършва промяна за организация на работа. За обратна връзка между клиентите на Нови Враца, в приемната на местната сграда, в следствие на работа, в местната сграда,
се попълват пускат и запечатани кутии. Миналата година имахме социологическо проучване на клиентите и така в лично център за това нещо. На национално ниво. Аз искам да благодаря на всички колеги представители на институциите като НАП, ДАНС, МВР, Инспекция по труда, РЕЗИ, Здравна каса, прокуратура и съд за съвместната ни работа. Винаги са реагирали, сме реагирали съвместно в нашата работа. Благодаря още веднъж. По принцип, да, първо се извинявам за гласа. Тия проблем с гърлото. При нас действително антикорупционните мерки са още, голяма част от тях са още от създаването на Националната агенция за приходите. Естествено, в продължение на всичките тези години необходимостта от нови антикорупционни мерки води до прилагането и на нови такива. Съвсем така схематично искам да ви запозная с нещата, които ги правиме като антикорупционни мерки, защото осъзнаваме, че нашата работа е такава, че създава предпоставки за изкушения. Първо, още при постъпване на работа, всеки служител подписва декларация, с която се задължава данните, които са му станали известни по време на работа, да не се разпространяват. След това всеки срещу подпис е запознат с етичния кодекс, който е така много строг и изисква много от нашите служители. И не спазването на този етичен кодекс е основание дори за прекратяване на трудовите или служебните отношения. Служителите на Националната агенция по приходите, включително хигиенистите, всяка една година декларират своето и на семейството си имотно състояние и налични финансови средства. Всяка една година се извършва текущо обучение на тема корупция и се решават тестове, за да се види доколко служителите са схванали какво е това корупция, проявлението и как да се пазим от нея. Функционира информационен център на Националната агенция за приходите, където от цялата страна на цената на телефонен разговор може да се подават сигнали за корупция. В нашия офис има и такава кутия, която е позиционирана в ОЕ-то пред фронт офиса, където се посещава от най-много клиенти. По принцип, в Националната агенция по приходите няма разкрити парични каси, с пари в брой не работим и абсолютно всички услуги, които предоставяме на нашите клиенти, са безплатни. Два пъти в годината организираме анкети сред нашите клиенти, в които анкети, наред с желанието ни да споделят своето мнение, колко са удовлетворени от предлаганите от нас услуги, от компетентността на служителите, имаме и няколко въпроса за сигнали за нерегламентирано поведение от страна на нашите служители. Обществените поръчки за консумативи материали, които обезпечават дейността на агенцията, се провеждат централизирано, не се провеждат по места. От много време целта ни е да има, както и някои от колегите казаха, по-малък достиг между нашите клиенти и служителите на администрацията.
като само мога да ви кажа, че повече от 80% от предлаганите електронни услуги в България са на Националната агенция за приходите. В тази връзка имаме разработени процедури за всяко едно действие на служителя при изпълнение на конкретната задача и отклонението от тези процедури и тези проверки естествено се санкционира. По отношение на контролната дейност, направили сме няколко неща. Те не са от създаването на Националната агенция на приходите в последно време. Едното от тях е разработена информационна система контрол, където всяко едно действие на служителя се отбелязва и не може да се манипулира. Другото, което е, че кореспонденцията между контролираните от нас лица и инспекторите се извършва в голямата си част по електронен път. Избягваме прекия досег. Ревизиите се извършват на случайен принцип по електронен път. Много от вас знаят, че и по принцип фирмата Хикс от Враца, попаднала за ревизия, може да бъде ревизирана от екип от друга област. Кажем от Видин на Враца, каквото покаже компютъра, това се получава. Следващото е, че в контролната дейност се стремим и така се е организирана работата, че да участват на ОКО. Поне в два аналитични отдела, началник отдел, началник съд, ръководител екип, самия екип, който извършва. Така че смятаме, че повечето хора в едно ревизионно производство намаляват шанса от оказване на въздействие върху някои. Не на последно място имаме много добре разработена система за финансово управление и контрол, която се спазва от години. Мога да ви кажа, че стриктно се не спазва, защото и всяка година подлежиме не само ние, но останалите офиси на финансов одит. И по принцип липсата на каквито и да е негативни констатации показва, че сме възприели системата и работим. Пан Тончев се казвам аз, директор съм на Териториалната дирекция национална сигурност при ДАНС в Враца. Поради естеството на дейност на агенцията, сами разбирате, че аз не мога да бъда много подробен. Мога да спомена, както и в другите държавни организации, че при нас има много строг контрол по отношение на превенцията на корупционното поведение на служителите. Има утвърдени председател на вътрешни правила, които се спазват изключително стриктно. Само да искам да спомена, че за първ интерес от страна на агенцията, това са всички лица, които вземат висши държавни длъжности, т.е. лицата, които подават декларации пред Сметната палата ежегодно до 30 април. Плюс след промените, последните промени на закона през 2015 година, нашия закон, има възможност да се работи и по лица, които вземат други държавни длъжности, които са от така висок обществен интерес. Всеки един сигнал, който е постъпил при нас, се проверява и ако има резултат от проверката, който трябва да бъде предоставен на прокуратурата, то материалът да се предоставят на прокуратурата и след нея санкция вече може да бъде предоставена информация. Благодаря. Представител на община Враца. Има такива секретар на община Враца. Сигналите за корупция в община Враца постъпват на електронната страница на общината. По-основно, в приемите на отделните заместни кметове,
както и писмен в информационния център на община Враца, също така има горещ телефон и пощенска кутия. За 2015 година няма констатирани такива постъпили сигнали. Още със създаването на информационния център в община Враца се ограничава достъпа на гражданите до конкретно до експертите, което е една от мерките за ограничаване на корупцията. Също така във вътрешните правила за дейността на общината са залегнали конкретни антикорупционни мерки. В момента предстои актуализация на вътрешните правила, изработваме и нова инструкция за дейността на служителите, където вече ще има по-конкретни залегнали такива действия във връзка с превенцията. Аз имам някакви въпроси. Съжалявам, че няма повече представители на общините, защото един от индикаторите на Европейската комисия за корупция е обвинените процедури по обществени поръчки. Тук всъщност повечето възложители са кметовете на общини и бих искала да ги призова да си направят анализ на причините за промяна, за отмяна на процедурите им от Комисията за защита на конкуренцията, съответно Върховния административен съд, защото същата наистина съдържат необходимите индикатори, които те могат да разгледат и да проведат по-успешна борба с корупцията сред своите служители. И ако е необходимо да вземат съответните мерки, териториалните звена, по-голямата част от тях, доколкото знам, процедурите се провеждат централизирано. Да, на всички, така че там нали, трябва съответния орган да вземе отношение. Госпожо Васкова, госпожо Рамба. Ще кажа няколко думи, малко по-различен аспект. Съобразно, днес сме се събрали като на един от често дейността на областния съвет за превенция и противодействие на корупцията за 2015 година. Трябва да ви кажа, че аз съм почти като доен в моето учредяване на областния съвет за постоянен член. Участвала съм в различни форми, както на регионално, така и национално ниво по тази тематика. И за това мога да кажа това, трябва да знаете, че нашия областен център е водещи теоретици на национално ниво. Малко са областните центрове, които работят активно и има сега пак ефект от дейността. Второ нещо. Вече като представител на гражданското общество, определено считам, че има светлина в тунела. До голяма степен наша подкрепа заместник областната управителка госпожа Ивани Иванова за това, че почти всички контролни институции, ако не всички, се електронизираха. Обмена на електронни данни, завеждане на електронно банкиране, завеждане на електронни подписи и да не става многословна, до голяма степен изчисти възможността за даване път под масата. Мисля, че в тази насока, ако продължава да се работи, ние ще имаме определен успех. И ще се спъна още един втори момент. Битовата корупция и която е свързана с децата. От години сподели в Аванс, че работим на младежка програма. Дълбокото ми убеждение, че възрастовата група трябва да се снижава по-надолу и по-надолу и да се работи в малки групи, когато трябва да се обяснява кое е редно и кое не е редно. Тоест, силно казано, въпросното за мога да се признава и от най-малките. Много важно е още от детската градина да знаят, че има правила, че те трябва да се спазват. Както децата знаят, че 12 обяват и легат да спят, по същия цял начин трябва да знаят кое е правилно и кое не е правилно. Различни са инструментите и методите, по които може да се въздейства по детската психика, защото една е да работиш с мъжи на 18-19 години, друга е да работиш с 5-6 години. Но ако ние действително искаме, имаме бъдещи поколения, на които да се оправи нашата икономика, определено трябва да почваме да работим от по-ниската възраст. И то основно да смущаваме, че ако иска да имаме добър живот, то трябва да имаме за всичко полагата, трябва да се спаси. Благодаря за внимание. Наблюдение като доверение също в нашия областен обществен съвет. Това ще наблюдение за корупционната среда в Франция. Това да е истина, сега и аз и госпожа Васкова съм в самото начало съвета.
има наистина светлина в тунела. Просто това, което наблюдавам сред хората е, че да започнем да се променя мнението. Да, съществува корупция, но тя е по високите нива на властта. Там, където става въпрос за много пари, тук на по-ниско ниво вече не е така. Другото, което подкрепям госпожа Васкова, е, че наистина нещата тръгват в под семейството на много ниско ниво. След като децата вкъщи слушат, че за да получат някаква услуга, трябва да платят, за да стигнат, за да тръгнат нещата по-бързо или да се случат по-бързо или да няма наказани. И това е нормално, за детето го приема тази. Това е нормално, неговото поведение става такова в бъдеще. Това, което поради малко съседната, защо сигналите, ако има изобщо сигнализирани по-бързо до медиите, може би за това, че хората все още живеят с мисълта, че като подадат сигнал няма да има съответна реакция от съответния ръководител, затова по-добре да стигнат до медиите, като няма как да няма реакция от съответния ръководител, нещо, което не е така напоследък, но хората все още не вярват. Има сигнали до нас за това, че съответния ръководител не взимат никакви мерки, дори участват в убеждаването на подали сигнал да не се стига до медиите, нещата да се прикрият. Няма да казвам имена, но все още ги има такива сигнали и може би за това хората не вярват. И най-вече основното, което е за обществените поръчки, там става въпрос за предварително уредени обществени поръчки. Това е от всеобщото мнение, не откривам топлата, не казвам